Здравейте, мили хора, и добре дошли в епизод номер 2 от подкастът "Не спирай да търсиш". Мястото, където търсим смисъл на живота, говорим си за големите неща и не спираме да търсим развитие под всякаква форма. Темата, за която ще говоря в днешния епизод, смятам, че ще бъде интересна и може би доста от вас ще се открият в думите, които предстои да изрека. Нека да започваме. Въпросът: лошо ли е да си добър човек? С годините и всичко, през които съм преминала, както аз, така и любимите ми хора, все по-често си задавам въпроса: заслужава ли си да си добър човек? Според мен, добротата е имало всяко едно човешко същество. Тя си е в нас от самото раждане. Бебетата нямат съзнанието и преценката на възрастните и за тях всичко е интересно и добронамерено. Те са чисти същества, изпълнени с невинност и надежда. Животът и хората, които са край тези деца, са виновниците за създаването на грозното и лошото в някой от тях. Никой човек не се е родил лош. Животът го е направил такъв. Всички травми, проблеми, всяка лоша дума, скандал, подценяване и подобни действия са се трупали едно след друго, превръщайки нежното и чисто сърце в изпълнено с чернота и мрак, с огорчение и гняв. Защото както аз нямаше да съм този човек, който съм сега, ако бях отгледала други хора и бях отраснала на друго място, така и този, за който съдим, че е лош човек, не би бил такъв, ако животът и детството му не бяха протекли по начин, по който да го направя такъв. И тук идва разликата между хората. Едни са прекалено добри, други прекалено зли. Разбира се, има и такива, които са някъде по средата. Едни ще се раздадат до край, без да искат нищо в замяна, а други ще се опитат да извлекат каквото могат, от когото могат, за да бъдат добре, дори това да означава да съсипят друго човешко същество. Но в този епизод ще се съсредоточа върху добрите хора. Онези, които дават сърцето и душата си за всичко, дори за най-дребното нещо. Онези, които прощават хиляди пъти, и то не защото са наивни или глупави, а просто защото са прекалено добри и не желаят къвги. Ако трябва да си призная, слушателю, до някъде ми се струва, че аз също падам в тази категория. И това не ти го споделям, за да се правя на нещо повече. Напротив, споделям го, защото може би и ти се чувстваш по подобен начин. И че това да си прекалено добър определено не е хубаво нещо. Поне не и в днешния свят. Прощавала съм доста неща в живота си до този момент. Неща, които са прекалено лични и няма да ги споделям тук. Позволявала съм си да бъда потъпкана дори от най-близките ми. Просто за да бъдат добри те. Защото не желая да страдат или да изпадат в състояния, в които не знаят какво да направят. Мълчала съм, стискала съм зъби хиляди пъти. Но правейки това, не си давах сметката и не осъзнавах, че освен, че съсипвам себе си, уча останалите хора да се отнасят така с мен. Граници са нещо наистина важно и трябва да знаем кога и къде да ги поставим. Защо? Защото само така можем да се съхраним. Представи си да създадеш уникално красива градина с прекрасни цветя. Достъпът до нея е свободен и понеже са толкова красиви и нежни, всеки, който минава, си къса по едно. И така всеки минувач къса и къса, къса и къса, докато накрая не остане дори едно цвете в огромната градина. Остава просто празнота. Защо се случи това? Защото не си поставил границите на тази градина. А хората са нагли същества и много рядко ще се усетят, че не бива да поставим в кавички къса цветето. Същото се случва и с теб и доброто ти сърце. Веднъж научени, хората ще те използват без да им мигне окото, защото знаят, че ти си добър, нали? Ще им простиш отново и отново. И ти го правиш отново и отново. Докато накрая не се озовеш сам в празната стая с разграбено сърце и душа, чудейки се къде всичко се обърка така. Градината с красивите цветя е пуста. Няма дори едно. Ще се натъжиш, защото ще осъзнаеш, че всичко добро, което направи за другите, така и не ти се върна. Но ти, понеже отново си прекалено добър, обвиняваш себе си, без дори да има логично обяснение в това. Да, познато ми е това. До болка. И тук идва въпроса, който неведнъж съм си задавала. Заслужава ли си да си добър човек? Заслужава ли си да си позволявам заради доброто си сърце да ме мачкат и да се гаврят с душата ми? Да не зачитат мнението ми?
Да очакват от мен винаги да съм на линия да помагам. Буквално да ме правят на маймуна. Може би не се заслужава. Може би в днешно време да си добър човек е проклятие. И нещо друго интересно. Забелязал ли си как, когато си добър с останалите и се случи нещо, каквото и да е, което да те накара да отсвириш някого или да му повишиш дори съвсем леко тон, какво следва от страна на този, който очевидно е прекрачил границата? Гледате с един изненадан поглед и дори често пъти може да последват думите "Това пък откъде дойде?" Или пък "Много ти порасна работата." Пораснала ми е работата. Защо? Защото веднъж казах думата "не" и този срещу мен не успя да я осъзнае и да я приеме, а същевременно той казва "не" постоянно, но от негова страна няма проблеми, нали? Всичко е точно. Тъжно е. Цялата тази ситуация е грозна и тъжна. Едни са прекалено добри и се раздават, а други пък грабят като ненормални, докато могат. Но може би най-тъжното е, когато получиш подобно отношение от най-близките си хора. Там най-силно боли. Но знаеш ли, слушателю, и това минава. Огорчението остава, но благодарение на него се учиш да не се раздаваш до край. Нали знаеш, че именно болката ни учи най-добре? Следващия път ще се замислиш дали да направиш нещо, за да бъдат добре другите. С годините и разочарованията си даваш сметка, че не всеки заслужава и най-вече, че ти също заслужаваш доброта, уважение, нежност. Дори ги заслужаваш много повече от останалите. И че много пъти е редно да избираш и поставяш себе си напред, защото истината е, че почти никой няма да го направи. Разбира се, има хора, но са малко. Мнозинството ще те използват до дупка, докато градината с красивите цветя не опустее. И все пак, колкото и пъти да съм си задавала този въпрос и да съм си обещавала, че няма да бъда прекалено добра, уви, трудно ми е да го направя. Както казах, когато добротата живее вътре в теб, тя е част от теб. И ти по природа си такъв. Просто сега гледам да съм малко по-внимателна и се опитвам да преценявам добре кой заслужава и кой не. И след всички тези изговорени думи, не искам да останеш с впечатлението, че не бива да си добър. Не, това може би е едно от най-красивите неща от човека. Просто ти споделям като на приятел да внимаваш с добротата си, да бъдеш наблюдателен и по-критичен към останалите, да се пазиш и да се отнасяш със себе си със същата доброта, с която се отнасяш към останалите. Истината е, че да бъдеш добър човек не е слабост. Да, може да боли понякога, може да изглежда несправедливо, но в крайна сметка добротата е сила. Сила, която оставя следа. Затова, слушателю, ако някога си се чувствал изгубен в света на егоизма, ако си се питал дали си струва да продължиш да бъдеш добър, знай, че си важен. Бъди добър, но бъди и мъдър. Защото добротата не означава да позволяваш да те използват. Означава да избираш къде да я вложиш, за да може да разцъфти наистина, като градината, която не даваш на всеки да разграби, а пазиш, за да може да краси света по-дълго. Накрая хората може и да забравят какъв цвят са били очите ти. Или коя е била любимата ти песен. Но никога няма да забравят как си ги накарал да се чувстват и как добрината ти е стоплила сърцата им. Просто не забравяй, слушателю, да бъдеш добър и към себе си. Дори това да означава да зачеркнеш някои хора от живота си или пък да започнеш да казваш трудната за произнасяне думичка "не" една идея по-често. И сега, понеже си ме знаете, а и аз съм си такава, искам да кажа на огромно благодаря на всички онези от вас, които решиха да споделят част от времето си с мен, слушайки този епизод. Споделете ми какво мислите в коментарите или ми пишете, защото този подкаст не е само моят глас, а и вашият. И не забравяйте, не спирайте да търсите. Никога.